пореден успех се завърнаха възпитаници на професионалната гимназия по транспорт и транспортен мениджмънт в Казанлък, този път от националното състезание "Най-добра бизнес идея", което е част от националния календар на олимпиадите и състезанията на Министерството на образованието. Казанлъшкото училище бе единственото от област Стара Загора, което участва в това състезание, а Павлета Колева получи грамота за участието си и поощрителната награда на престижното жури. Състезанието имаше за цел да предостави възможност за творческа изява на ученици с задълбочени знания и умения в областта на икономиката, счетоводството и предприемачеството, както и да насърчи нагласата на участниците за продължаващо учене чрез стимулиране на състезателното начало. В състезанието със свои разработки участваха над 130 ученици от страната, като първите 20 само бяха класирани до финала. Състезанието трябваше всеки да представи до 3 бизнес идеи, като тази, която наистина смята, че е най-реализуема, иновативна, да бъде представена и защитена. Журито се състоеше от професор Кирил Тодоров, който беше председател, и Стоян Проданов, който е управител на Булинс и също е преподавател в Стопанска академия Свищов. Лично той беше изключително впечатлен от представянето на Павлета и тя получи искрено поздравление и покана един ден да отиде да учи в Свищов, в Стопанската академия. Цялото това състезание доказа, че в нашето училище, професионална гимназия по транспорт и транспортен мениджмънт, са поставени стабилни основи на обучението по икономика. Значението е, че учениците могат да преценят и да видят своите знания, умения, стимулират се за творческа изява и така наречения състезателен хъс, за да могат един ден в живота да го приложат и да успеят. В оспорваната конкуренция на националното състезание "Най-добра бизнес идея", Павлета Колева от професионалната гимназия по транспорт и транспортен мениджмънт се класира в първата десятка и така се осигури място на финала, който се проведе в комплекс "Златни пясъци" по време на третата национална панорама на професионалното образование. По време на панорамата ученици от различни специалности представиха своите знания и умения. Това, че уча в транспортно училище и това, че се занимавам с икономика, ме доведе до мисълта и до идеята всъщност да създам нещо, което да комбинира и двете. И моята идея е биосензорен колан, който се слага на автомобилите и отчита сензорите на човешкия организъм, за да може да прецени самия автомобил дали е възможно шофьорът да потегли. По този начин ще могат да се предотвратят катастрофите. И дори един човешки живот да бъде спасен, това е нещо много хубаво.